изглежда с най-бързо учиш секунди. Колко часа? Колко? 6,5? Нищо не вдига 6,5. Не знам, ти ще кажеш. Айде, следвайте, Юлине. Готов ли си? Добро утро! Добро утро. Браво, момчета. Айде, Маринчо. Или лабото яки? Айде, лабото яки. Ето ти го. Сега там от стаята за малко. 30 години съм в дома работя. Дома за мен е все едно моя дом. За 30 години доста деца са минали през мен. Искахте ли да работите в такъв дом за деца с недъги? Работя, че като съм съкратена оттам, ще дойда тук. При децата са добри.